Кога си задължен да пуснеш данъчна декларация в Германия? Хей, Криси, защо си толкова унила? Защото миналата година си пуснах данъчната декларация и сега пак трябва да си я пусна, въпреки че съм на штор класата 1. Това е мит, който всъщност не е верен. Щом си пуснала веднъж данъчна декларация, това не означава, че следващите години си задължена да я пускаш. Така ли? А кога тогава съм задължена? Задължена си, например, ако имаш брак със своя партньор и сте избрали данъчните класи 3 и 5. 3 и 5 беше за партньорите с различен доход. Или когато имаш повече от една работа и си в данъчната класа 6. Тогава също трябва да пуснеш данъчна молба. Не, аз не бих работила на две места, освен ако не е мини джоб. Друг случай, в който си задължена е, например, ако имаш над 410 евро допълнителни годишни доходи, като например от наем. Ако случайно пък имаш гевербе или си фрайберуфля, то тогава, независимо от твоите доходи, края на годината винаги трябва да си пускаш данъчната декларация. Независимо колко съм заработила, т.е. ако миналата година не съм заработила нищо с моето гевербе, пак ще трябва да я пусна. Задължена си също, ако през изминалата година не си получавала заплата, а някакъв нейн заместител, като например Elterngeld, Arbeitslosengeld, Krankengeld, такива, които не се облагат данъчно. Супер, благодаря ти! А вие подадохте ли си за изминалата година данъчната декларация и трябваше да връщате или да взимате?